Разпознавате ли признаците на емоционално насилие? В живота на всеки човек е доволно си критичен момент, когато трябва да се изправи срещу истината. Сблъсквайки се с нея, можете да избягате и да се скриете, като я отричате, или да се изправите в лице със своята истина, да я приемете и да станете по-силни. Повечето хора знаят какво е физическо насилие, но когато става дума за емоционално насилие, са склонни да го приемат по-скоро като нещо от сивата зона. Най-срещания сценарий за емоционално насилие е в интимните отношения, в които мъжът е насилник, а жената е жертвата. Всъщност, различни проучвания показват, че мъжете и жените могат да бъдат емоционални насилници в еднаква степен. Истината е, че емоционално насилие може да има във всеки вид взаимоотношения между родител и дете, между приятели, между роднини. Какво е емоционално насилие? То включва постоянен модел на вербални обиди, заплахи, тормоз и постоянна критика, също както и по-фини техники, като сплашване, засрамване, манипулация. Емоционалното насилие се използва, за да се контролира и доминира другият и често се случва, защото насилникът има рани от своето детство, с които не се е справил. Вероятно в резултат на насилие спрямо самия него. Той не е усвоил здрави механизми за справяне или как да има позитивна здрава връзка. Вместо това той се чувства гневен, наранен, страхлив и безсилен. Вероятно има много причини да се държи по този начин. Може би е израснал в семейство, в което е имало много скандали или сарказъм, или е имал в миналото си взаимоотношения, които са го направили несигурен. Но каквато и да е причината, тя не може да бъде използвана за извинение. Сред мъжете и жените, емоционални насилници често се срещат изразени личностни разстройства, в това число гранично личностно разстройство, нарцистично и антисоциално личностно разстройство. Макар емоционалното насилие не винаги води до физическо насилие, то физическото насилие винаги е придружено с емоционално насилие. Жертвите на насилие твърде често не възприемат малтретирането като насилие. Те развиват механизми за справяне, отричане и минимизиране, за да могат да се справят със стреса. Но ефектите от дългосрочно емоционално насилие могат да причинят тежка емоционална травма на жертвата, включително депресия, тревожност и посттравматично стресово разстройство. Терминът емоционално насилие се размахва понякога доста свободно и това е опасно. Нека да е ясно, еднократен спор с партньора, който и двамата ще си кажете неща, за които после ще съжалявате, не е емоционално насилие. Ако две поредни години съпругът ви забравя за годишнината, това не е емоционално насилие. Тези събития може да предизвикват известни натъртвания в взаимоотношенията, но като единични случаи те не са емоционално насилие. Но ако всяка сутрин сте изпълнени с ужас, знайки, че отново ви предстои един ден на психологическа война, ако сте постоянно изтощени, защото давате цялата си енергия в опити да направите партньора си щастлив, като в крайна сметка разбирате, че тези усилия са напразни, ако сте тревожни, нервни и сплашени, когато се наложи да общувате с партньора си, и това е живота ви всяка минута от всеки ден, това е емоционално насилие. Отговорът на въпроса дали поведението на партньора ви е насилие е в начина, по който ви кара да се чувствате. Ако поведението му ви кара да чувствате малки, контролирани или ви прави неспособни да му кажете какво не е наред, това е насилие. Ако чувствате, че той или тя не ви позволява да изразявате себе си, това е насилие. Ако трябва да променяте своето поведение, за да се нагодите към неговото, това е насилие. Поведения, които могат да се класифицират като емоционално насилие. Сплашване и заплахи. Той или тя може да крещи, като наистина е агресивен, но може да го прави, за да почувствате страх. Това често е начин другия да се почувства незначителен и да не му се даде възможност да отстоява себе си. Критика. Нарича ви с обидни епитети или прави неприятни и саркастични коментари. А това наистина може да смачка самооценката и самочувствието на жертвата. Кара ви да се съмнявате. Обърква ви. Това може да включва неща като отхвърляне или игнориране на мнението ви.
или да ви кара да се съмнявате в своето собствено мнение, като се държи така, сякаш вие сте свръхчувствителни, ако се оплаквате и се опитвате да изложите своята версия за събитията. Или внезапно да стане много мил, след като е бил наистина жесток. Кара ви да се чувствате виновни за всичко. Това може да варира от открито емоционално изнудване, заплахи да се самоубие или много емоционални изблици, до сърдито мълчание през цялото време с цел да ви манипулира. Икономическо насилие не ви дава пари, не ви включва в разпределянето на семейния бюджет или дори ви забранява да ходите на работа. Това е начин да ви накара да загубите чувството си за независимост и правото на собствени избори и решения. Казва ви какво може и какво не може да правите. При емоционалното насилие изцяло става дума за контрол. Понякога това е категорично. Казва ли ви партньорът кога и къде може да излезете? Забранява ли ви да се виждате с определени хора? Опитва ли се да контролира как се обличате или оформяте косата си? Как да разпознаем връзката с емоционално насилие? Подкрепа срещу обезкуражаване. Споделяте ли мечтите и плановете си с партньора? Ако не, защо не? Вълнението ви от нов проект или хоби среща ли намръщани и остри подмятания? Здравите връзки са подкрепящи. Хората в здравите връзки не винаги са съгласни с плановете или решенията на другия, но се изслушват взаимно и с уважение. В тези връзки партньорът е щастлив, когато пред другия се открие възможност. Одобрение срещу критика. Всички ви правят комплимент за новата рокля, за това как изглеждате или за последния ви пост в блога. Всеки, освен единствения човек, чието поздравления са най-важни. Но вашия партньор е много по-заед да ви събори и потиска. Той всъщност не иска да се чувствате добре, що се отнася до вас самите. Защото така ще осъзнаете, че бихте могли да се справите където и да било другаде. Така че вместо похвала ще получите реакция, която ще ви отведе една, две или може би 10 степени надолу. Емпатия срещу безразличие. Наистина сте разстроени и тъжни заради смъртта на кучето си, болестта на близък или загубата на състезание. Наистина имате нужда от рамо, на което да поплачете. Но знаете, че не можете да разчитате за това на партньора си. За да държи контрола, емоционалният насилник има нужда вашето внимание да е фокусирано върху него. Неговата толерантност към вашите неволи е ограничена, защото трябва бързо да се върне към това, което прави – да ви насилва емоционално. Баланс срещу хаос. Малцина могат да се похвалят, че в тяхната връзка няма сътресения или по-лоши моменти. Почти невъзможно е да свържеш живота си с живота на някой друг и всичко да е по мед и масло. Когато здравата двойка попадне в тази неприятна фаза, партньорите се фокусират да поправят нещата. Обратно, във връзка с емоционално насилие, отношенията виреят в сътресения. Партньорите в такава връзка рядко се чувстват спокойни или балансирани. Ако връзката ви е постоянно хаотична и сте изтощени от емоционалното усъкътяване, време е да вземете решение за промяна. Отговорност срещу вина. Ако не беше вашето обаждане точно в този момент, той нямаше да изпусне вулана и да изкриви калника на колата. Ако не го бяхте помолили да ви помогне с децата, той щеше да има повече време за работа и щеше да спечели онзи бонус. Всъщност за всичко, което се обърка, сте виновни вие. Дали е нещо, което сте направили днес или нещо, което се е случило преди 10 години, той има текущ списък с неща, за които да ви ругае. Тъй като той или тя не може да види своята роля и грешка, да спорите с него няма да доведе до нищо. Всички разочарования в живота на насилника трябва да се материализират. И вие сте неговата очевидна цел. Една от най-полезните стъпки, когато чувствате, че сте във връзка с емоционално насилие, е да говорите с някой, който е извън тази връзка. Ако поговорите с човек, който не е въвлечен, той може би ще е способен да ви даде перспективата, другата гледна точка. Това може да бъде изключително полезно, ако вие не сте сигурни къде сте в цялата ситуация. Понякога поведение, към което сме привикнали, може да изглежда като напълно неприемливо за обективния наблюдател. Този човек може да е член от семейството или приятел. Вашия живот е твърде ценен, за да приемете човек, който дори не осъзнава своята счупеност, да ви третира по този начин. В един момент само трябва да се усмихнеш, да се престориш, че всичко е наред, да приглътнеш сълзите си и просто да си тръгнеш.